гимназия Варна награждава Димитър Иванов Иванов, 12 А клас. За отличен успех 5,60. Професионална техническа гимназия Варна награждава Илиян Руменов Баздарски, 12 Б клас. За отличен успех 5,57. Професионална техническа гимназия награждава Илиян Златков Каравелов, 12 Ж клас. За отличен 5,53 успех. За призово участие в национално състезание по професията техник на транспортна техника, за участие в Националната олимпиада по техническо чертане. Професионална техническа гимназия Варна награждава Стефан Тодоров Тодоров от 12 Ж клас. За отличен успех 5,53. Професионална техническа гимназия Варна награждава Роксана Гринкова Цекова от 12 Б клас. За отличен 5,50 успех. Професионална техническа гимназия Варна награждава Мартин Мирославов Праматаров, 12 А клас. За отличен 5,50 успех. Професионална техническа гимназия Варна награждава Петър Георгиев Чекелов, 12 Д клас. За призово участие в Националната олимпиада по техническо чертане и за участие в национално състезание по професия техник на прецизна техника. Професионална техническа гимназия Варна награждава Николай Петров Петров, 12 Е клас. За участие в Национална олимпиада по техническо чертане. Професионална техническа гимназия Варна награждава Атанас Атанасов Козарев от 12 А клас. За активно участие в извънкласни форми на работа. Скъпи приятели,
Приятелю, желая ти достатъчно слънце, за да запазиш мирогледа си светъл. Желая ти достатъчно дъжд, за да оцениш слънцето още повече. Желая ти достатъчно щастие, за да запазиш духа си жив. Желая ти достатъчно болка, така че и най-малките радости в живота да изглеждат много по-големи. Желая ти да получиш достатъчно, за да задоволяваш желанията си. Желая ти да загубиш достатъчно, за да оцениш това, което имаш. Приятелю, желая ти достатъчно. Давам думата на Денис от 12 А клас. Уважаема госпожо Дукова, скъпи учители и съученици, всички думи в момент като този ще прозвучат или като клише, или ще бъдат недостатъчни. Затова ще кажа просто благодаря. На вас, госпожо Дукова, че ни осигурихте чудесни условия, в които да се развиваме и творим. На вас, скъпи учители, за загрижеността, търпението и професионализма, с които се отнасяте към нас. Дарихте ни с най-ценното знанието. Научихте ни на най-трудното да се борим. Дадохте ни най-важният пример да бъдем хора. През всичките години в професионална техническа гимназия заедно с вас работихме упорито и целенасочено, за да кажем сега на финала: ние знаем, можем и ще успяваме. Щастливи сме, че учихме в най-перспективното училище, имахме най-добрите директори и най-всеотдайните учители. Благодаря ви от сърце, бъдете здрави и не се отказвайте. Повярвайте, струва си. Благодаря.